Най-важното е да плюниш на ръцете. Не бе, това е много такова, бе. Много отвратително, аз виждам, че си избрал най-неподходящ салон. И това го изгубя. Ако си взема една зоната по едно клуб, трябвам ли директно да го е кръг член? Не знам какво ще кажеш. Първо трябва да им вземи скалпа. Готов е само. Първо скалповете им са взимат и тогава носиш скалповете на съвета на старейшините, пушиш лулата и си готов. Не, макар и малко място да вляза по-навътре да... Ама тук само не бе да си не, аз ще вляваш из някакъв. Не, ма там не влизай. Не погниш това, бе! Край, няма да стане. Няма да стане типи от това. Добре, добре. Нищо не остане, няма не да причина. Кажи, кажи, че не знам какво да правя. Ами на детето обяснявам, бе. Здраво, 14 градуса. Ние виждаме, че не знаеш какво да правиш. 14 градуса температура на водата. Готови? По-близо до огнището бъди. Искам да има коментар отдолу, че Бобър просто духа, това не е пушек и ефекти, просто духа не се получава. Не, просто дъха му е такъв. Да, брезовата кора. Драпко. Брезовата кора, да. Ли, драпко. Добре. Ли, брезовата кора, това е по-чета. Огънът се пали от един. Въобще на търкаля. Бая да има ръце там. Иска се поне до 5 човека да видиш. Се пали огън. Ох. Ох! Ето човека без кино. Това беше извинението за стъпването в огъня. Беше помисля дали са бил. Чакай Слави да покаже, че слага. Шестият човек. Разбрахте ли сега защо е истина това нещо, че си трябва истинска подготовка? 100% трябва да ходиш още при подготовката. Сега такива... Друга си носиш спирт като подготовка си запалиш огъня. Също е подготовка, какво? Това е подготовка. Разбира се. Подготовка си е. Айде, честито, благодаря, довиждане. Няма да има част на смъртта, дефибрилатор. Смъртно. Боб ще го съсити. Не, си да. Ето е тънко си бит от това. Добивайте поле. Тето трябва поле. Къде след тук те седят и чакат. Трябваше габар да намерим пенти. Три пъти направих по казно, така че... Да. Да, ти ясно да не бе, доста бързичко. Аз явно салфетката е била някаква специална. Не, не. Да, аз усетих, че номер е сплюни. Сплюни ли му на ръцете, значи смятай, че... Не, това е на този бачка. Е, обаче он е на рекламата на... Аз я държа, защото ми изкарвам... На какъв автомобил беше, ама така мяза на тебе. Кой бе? На Kia ли беше на кой? Ай, какви са тия автомобили, бе? И так ми ти това че доста. Случайно мерна в Дивер Грилс по Дискавери. Аз викам, че бил Шумен. Не бе. Тук сте за автограф. В една гора, ама къде беше не мога да сите. Той каза, ама аз забрах. Но то влага така, вали дъжд от всякъде. И запачка е просмукано. Събрави ни всички такива от някъде. Натрупа ги, взе да драска с... И запали огън. И после го дават гори вече. Да, бе, леко. Спирта си казва думата някъде. Бати Колди, това отношение е, го признавам, защото човек си признава. Не колко пъти го виждам. Ще дръпнеш ли за вещите така? Не колко пъти го виждам. Дай бе, по-бързо то в лизна пак бе. Кой, я кажи. Оня, бати Колди си го признавам, защото не ви казвам, няколко предаване го гледах, как човека си призна, че не може да запали огън. Просто не става. Всичко как си е. Бойни тояги. Бойни тояги. Чак, Бизонски. Аре, четири.